Става, брат. Имам само няколко въпроса, само приятели или врагове. Минаха секунди или часове, сълзи на зрял човек или на дете. Спомени ли са това или просто кратки мигове? Слънце или луна, светлина или тъмнина в мен валее дори през нощта. Стоя си там въгъла, душата ми излъгана, съдбата ми предадена, а мисълта забравена. Сега съм на върха или съм в кълта, празна душа и много суета. Сега съм сам, дали ти си сама? Дали ти си сама? Само приятели или врагове? Минаха секунди или часове, сълзи на зрял човек или на дете. Спомени ли са това или просто кратки мигове? Само приятели или врагове? Минаха секунди или часове, сълзи на зрял човек или на дете. Спомени ли са това или просто кратки мигове?